2020 ще остане в историята като година на борбата с COVID-19. Пандемията завладя ежедневието ни. Противоепидемичните мерки се въвеждаха, а после се отменяха. И всичко това плашеше и объркваше хората, а те се разделиха на такива, които вярват във вируса и такива, които вярват в конспирациите. На 8 март стана ясно, че заразата е в България, а само няколко дни по-късно, на 13-ти, в страната бе обявено извънредно положение. Надявам се и гражданите максимално да спазват указанията, които ще бъдат издадени. И въпреки всички мерки, на 26 март Хасково влезе в официалната статистика с първи заразен. На 13 април вируса взе и първата си жертва от региона. Хората се паникьосаха, извиха се опашки в магазините и складовете. Еми явно са паника хората нещо и се готвят за карантина явно. Има ли опасност тези стоки от първа необходимост да станат дефицит? Еми така, ако върви. Не сега се запасяваме с провизии. Има достатъчно храна, ако мога така да го кажа. За Бога, братя, не грабете стока. Страхът завладя хората, маските от аптеките изчезнаха още в средата на февруари. Изключително голямо търсене. В миналата седмица специално моята аптека е продавала понад 10 кутии на ден. България започна да произвежда сама маски и други консумативи. Така премиерът Бойко Борисов посети една от фабриките в Хасково. И освен, че не са и съкратили работници, освен, че дават работни заплати, и им се отваря голям пазар, не само в България, и в чужбина. Така че преправяме икономиката. Заразата и последвалите мерки доведоха до опашки от безработни пред трудовата борса. Наложи се в Хасково да се създаде и изнесен офис. Съкратена ли сте? Да, съкратена. Къде работихте до сега? В една шивашка фирма. Останахте без работа? Да, останах. COVID провери образователната система. През годината неколкократно учениците преминаваха на онлайн обучение. Всички директори на училища, всички учители са готови да преминат на подходящото обучение за учениците, за да не се изпусне учебният материал. Внимание, внимание! Извънредно положение! Внимание, внимание! Извънредно положение! Спазвайте указанията на властите. Празни улици, затворени по домовете си хора. Местната власт предприе всичко възможно да ограничи контактите. Държавата пък постави контролно-пропусквателни пунктове. Така изглеждаше България през март. Одобрявате ли тези мерки? Да, няма никакъв проблем, що ми трябва. Границите на страната също ту се затваряха, ту се отваряха. Контролът на граничен пункт Капитан Андреево остана строг. Да се опитаме да организираме максимално ефективно контрола. В края на май мерките бяха облекчени. До есента, когато жертвите и болните станаха стотици. Коронавирусът влезе в община Хасково, съдът и други социални институции. Много хора загубиха живота си. Много пребориха инфекцията. А държавата предприе втори локдаун. Мерките отново засегнаха частния бизнес. Детските градини и училища пак затвориха врати. Няма да издържат лекарите ни и сестрите ни. Но преди да съм министър на здравеопазването, аз съм лекар. За мен най-важното е опазването на живота, на хората. И съм готов да поема всякаква отговорност и риск. Аз не искам и не мога да приема, че има по-висша ценност от живота. В края на декември в Хасково пристигнаха и ваксините срещу COVID-19. Първи се имунизираха медиците. И 2020 не мина без протести срещу правителството. Недоволство имаше срещу главния прокурор Иван Гешев, а то продължи с дни. Протестите бяха обявени като граждански, но се виждаха представители и на политическите партии. Хасково се включи към вълната на недоволството в средата на юли. Абсолютно е недопустимо толкова време да приеме за нормални неща, които е очевидно, че не са.
Ненормално е прокуратурата да действа като бухалка. Ненормално е да виждаме съглашателство на толкова високо ниво във властта и да останем без участие. Има известен скептицизъм у мен относно това, кои ще са бъдещите наследници на настоящите. Но пак казвам, всичко зависи от едно силно гражданско общество, когато ние не позволяваме на възловите места в управлението на държавата да застават хора, които се изкушават да пипат по-дълбоко, отколкото трябва. Мафията вън! Мафията вън! Още серия протести белязаха Хасково през изминалата година. Граждани излязоха на площада в защита на парк Ямача, защото се оказа, че част от него е жилищен квартал. Против съм да се строи на парк Ямача, понеже от още от малък детството си бягаме там, сега със семейството си се разхождаме. На протести излязоха още автобусни превозвачи, представители на сватбени агенции, както и ресторантьори и хотелиери. Два пъти на улицата излизаха и автоинструктори. Фактически как ще бъде контрола? Контрола ще бъде количествен, а никой няма да може да засече качеството на обучение, което го даваме в момента. Значи трябва да напълним джобовете на някой, който иска да се пробута нещата. Темата за водата на Хасково беляза и 2020. В началото на годината се очакваше новите кладенци на града да бъдат напълно готови. Проблемът отново доведе до множество срещи, коментари и въпроси. Използвам случая и на тази пресконференция да призова кмета на град Хасково да информира гражданите за това на какъв етап са дейностите по снабдяване на хората с чиста питейна вода. От страна на общината целият този процес е приключил. А в края на януари водата от дублиращите кладенци на Хасково потече от чешмите. Тя обаче остана забранена за консумация до 18 май, когато стана ясно, че водата вече е годна за пиене. Пристигнаха и последните вече обучателни проби. Наличието няма наличие на уран, наличието на уран е в рамките на нормите. В края на годината друг град в региона се сблъска с воден проблем. Нивата на арсен във водата на Любимец се оказаха над нормите. Течността бе забранена за консумация, но само за ден. Последните резултати са добри, в норма. Най-високия като стойност е 4,35 микрограма на литър, което означава, че сме вече в норма, която е 10 цяло на микрограма на литър. През октомври започна и дългоочакван ремонт, този на булевард Освобождение. Подменена бе част от водопровода. Да бъде завършен този целият участък от 400 метра, да бъде подновен с нов водопровод, който да не предизвика ежедневните аварии, които бяха към този момент. Още ключови водопроводи в Хасково ще бъдат подменени, а през декември кметът Станислав Дечев обеща в града да има и басейн. Такъв басейн да има, защото много от децата започват да страдат от изкривявания, от... Докато плуването специално като спорт подобрява здравето на нашите деца. Започна и дългоочакваното изграждане на канализацията в квартал Болярово. Строителните дейности оставиха квартала на сухо. В изкопите пък пропадаха камиони и леки автомобили. Както скарах и падна колата от един път. С вас вътре? Да. Целият квартал е така. Откъде да минавам? През годината отново се заговори за обновяване на футболния терен на стадион Младост. Обещанието този път не дойде само от община Хасково, а и от Българския футболен съюз. Всъщност се слага още една настилка отдолу, която е ударопоглъщаща настилка, специфична, за да могат да се осъществяват и тренировки на големи отбори, могат да се осъществяват и официални мачове на тях. Бе година на добротата, солидарността и благотворителността. Тя ни научи, че ако искаме да успеем, трябва да сме единни, а хората помагаха. Още през януари, много преди COVID-19 да засегне региона, Хасковската болница получи първото си дарение – ново оборудване от кампания «Жълти стотинки». Много сме благодарни на организаторите, на децата, на всички, които подпомогнаха детско отделение –
да бъде оборудвано изцяло с нова апаратура. Това не бе единствената помощ за Хасковската болница. Открита бе дарителска сметка, а през годината депутати, съветници, училища, организации и частни лица предоставиха от безалкохолни напитки до различни видове предпазни средства и апаратура. Инициативата ни дойде от факта, че цялата текстилна промишленост работи усилено и всички хора солидарно полагаме толкова усилия, защо не е училищата, защо не е нашето училище, което е единствено в окръга и би могло да представи всичко това, с което можем да помогнем. Колегите работят, направили сме няколко вида маски. Не бяха малко и доброволците, които предоставиха своя труд. Тези хора, които бяха съпричастни, отделяха от времето си, рискуваха здравето си, своето собствено и това на близките си, за да бъдат в помощ на обществото и най-важното правиха го напълно безкористно. Заради усилията им в битката срещу коронавируса, медиците от Хасково получиха аплодисменти от своите съграждани, които ги подкрепиха от своите балкони. Възхитена съм от тези ръкопляскания на хората към лекарите, към сестрите, към санитарите, към тези, които се грижат съответно за тях. А добрите примери продължиха. Докторите много ми помагат на мен и аз искам някак да се отблагодарявам. Аз съм израснал тук в болницата, както вие казвате, аз съм кръгъл сирак, имам хронична астма, имам. Съм израснал в болницата и ги виждам, че са на предела вече на силите си и затова реших да им помогна. Не бих казал, че аз лично някога съм предполагал, че мога да попадна в такава ситуация. Но пък в крайна сметка, за това сме учили и сме те готвили, когато има подобна ситуация, да може да реагираме по най-добрия възможен начин. Като оставим на страна пандемията от коронавирус, благотворителните акции с друга насоченост не бяха никак малко. Хората отново се обединиха в подкрепа на деца в региона. Сред тях малките Йоана и Гого от Хасково и Радост от Димитровград. Всички тези стоки, които са изложени на базара, са дарени от дарители. Всеки може да дойде да си донесе каквото е решил, включително играчки, пъзели, книжки, ръчно изработени неща, както се виждат тук има такива. Хората идват, оставят ги и това, което се продаде, е в полза на Гого. Каква искаш да станеш като пораснеш? Искам да се ожениш. Да се ожениш? Да. Феновете помагаха на своите любими клубове, а от Автомото клуб Хасково организираха акция по кръводаряване. По новините разбрах, че обичайните кръводарители в момента са много намалели и направих запитвания. Така или иначе, смятам, че няма много място за паника. След като обичайните са понамалели, значи трябва да се върнат необичайните. Ученици от Хасково показаха, че за доброто няма възраст. Възпитаниците на училище Свети Климент Охридски закупиха 230 хляба и ги дариха на социално слаби и самотно живеещи хора. Решихме просто да направим добро. Могат други граждани да вземат, нали, и те могат в магазините да вземат хляб и могат и те с по нашия пример да започнат да правят добро. Епидемията от коронавирус засегна сериозно и спортния живот в България. Редица състезания бяха отменени, част от първенствата дори прекратени. Въпреки това не бяха малко и успехите на народните спортисти. Сред паметните моменти обаче ще остане посещението на Григор Димитров в Хасково. През лятото на 2020 година най-добрият български тенисист се завърна в родния си град, където проведе тренировка с тогавашния си треньор Крис Гро. Като малък, не знам колко матча съм изиграл на този корт, и хубави победи, и много лоши загуби, но това е тениса, винаги изпитвам една специална носталгия всеки път, когато се пребера. Колкото да бях изморен, днеска просто да излезе на тренирам. Броени дни след посещението си в Хасково, в личния си профил в Инстаграм, Гриша обяви, че е заразен с коронавирус, а контактът му на тенис кортовете с десетки негови съграждани прати фенове, треньори и журналисти под карантина. Случилото се във футбола също няма как да се подмине. В Хасково футболът най-после се обедини. След като Хасково 1957 прекрати участие в трета лига, няколко клуба решиха да работят заедно под формата на обединен футболен клуб. Началото бе трудно, а напролет хасковлии ще трябва да се постараят повече, ако искат да запазят мястото си в лигата.
Резултата не се получиха така, както на мен и на ръководството не се искаше, но имаме полусезон, имаме цял втори сезон, където може да поправим грешките и да застанем на местото, където ни предобава да не сме към отпадащите отбори. За разлика от Хасково, Димитровград изигра добър полусезон и завърши на четвърто място. Дебютантът Извор пък показа, че и на село може да се играе футбол, представяйки се стабилно в първенството и в турнира за Купата на България, където футболистите на Живко Желев достигнаха до осми на финалите. Женският хандбален отбор на Свиленград стартира отлично новия сезон. Въпреки условията за спортуване в България, свиленградчанки записаха 100% успеваемост и ще зимуват на върха в таблицата. Мъжете на АСТИ 91 също изиграха силни мачове. Във втория си пореден сезон в А-група Хасковли изпечелиха редица двубои и затвърдиха мястото си в елита. Също така през 2020 хандбалистите ни отново спечелиха титли на плажния шампионат. Хасково отново бе домакин на държавно първенство по вдигане на тежести, а състезателите на Живко Архондев се класираха сред най-добрите на родния подиум. След 3 месечно прекъсване и за оставащите 20 дни, които имах да се подготвя, да, доволна съм горе-долу, можеше и малко по-добре. След няколко поредни сезона във волейболното първенство за жени, димитроградски отбор Раковски прекрати участието си в шампионата на България, основно заради липсата на средства. През всичките тези години моята надежда беше, че развивайки този представителен отбор, ще рано или късно ще имаме силна школа и ще дойде момента, в който ще може да формираме отбор само от местни момичета. Направихме всичко възможно, за съжаление не можем да окомплектоваме отбор с само наши представителки. Малки са все още децата, няма как да се състезават в елита, така че по-добре да пропуснем тази година и ако има възможност следващата година да осъществим целите си, именно да имаме представителен отбор. Не сме се отказали. Боксери от Хасково за поредна година завоюваха отличия от европейско първенство. Емирджан Мехмед и Шакир Тодоров спечелиха бронзови медали на шампионата по бокс за младежи в Черна гора. През 2020 година ни напуснаха някои от най-заслужилите спортни деятели. При автомобилна катастрофа в САЩ на 58 години загина световният европейски шампион по вдигане на тежести Антонио Кръстев. След кратко боледуване почина заслужилият треньор по борба Лоско Латев, под чието ръководство Хасково печели 2 титли от европейския клубен шампионат. Латев е и треньор на Димо Костов, който през 1976 година печели бронзов медал на Олимпиадата в Монреал. В края на годината при катастрофа загина и републиканската шампионка по борба Силвия Митева. През 2020 ни напусна и легендата на родното джудо – Продан Проданов. Основателят на Хасковската школа почина на 81 години на връх Великден. Хора като него, те не умират, те остават част от живота, от историята, те са легенди. Той беше професионалист и да ни научи на татамито какво трябва да правим и да ни научи в живота какви трябва да бъдем. Той винаги се опитвал да... Той беше като наш баща. Родни, популярни личности и спортисти, както и професионални картинг пилоти от Европа, се включиха в надпреварата за издръжливост ЕКО 24 часа на България. Състезанието по традиция имаше и благотворителна цел. Това е нещо много ново за мен, но аз се радвам, че са тук, защото готини хора, готини отбори, готина атмосфера и Хасково наистина добре ни посрещна. Аз благодаря на вас за това. Имаме някои световни шампиони, карачи, мотористи, изключителни пилоти на коли, рали състезатели, картинг състезатели, така че се надявам все пак да сме някъде по средата на класиране. След година прекъсване, Хасково отново прие кръг от републиканския шампионат по автомобилизъм на затворен маршрут. Битката ще се запомни и с първи успех, който Пламен Камбуров постигна в Хасково на традиционния победител в тази надпревара, Константин Маршавелов. Много се радвам, че победих на това състезание. Радвам се, че този път техниката беше на ниво и мисля, че в пряк двубой се показа кой е първи. И така, 2020 отмина. Редица спортни събития бяха отменени, а други отложени за 2021. Надеждите на спортните хора са насочени към това годината да бъде изпълнена със здраве и успехи. А нашите пожелания са именно за това. Нека бъдем здрави, а родните спортисти ни радват с победите си.